Професоре, птицата ви нищо не можах да направя. Просто се запали. Време му беше. Изглеждаше ужасно дни наред. Жалко, че го видя в ден за изгаряне. Фоукс е феникс, Хари. Те изгарят в пламъци, щом им дойде времето. И после се възраждат от пепелта. Забележителни създания са фениксите. Могат да носят огромна тежест.